Много често мамите ми споделят: не мога да пътувам, от тук нататък живота ми свърши, не мога вече нищо да направя за себе си, дори с приятелки не мога да се срещна. Аз го бях така измислила, че да можем цялото семейство да пътуваме заедно. И след време дори децата не помнят къде сте ходили, какво сте правили. Всъщност не е това важно. Важно е, че всичкото това, което са преживяли по това време, това безценно време заедно, това остава всъщност в тях. Това е по-важно за изграждането на детето като характер на по-късен етап. Ето пък при мен опитността ми с приятелки. Моя съпруг, като се прибере вечер, дали ще излезна някъде за час-два да се видя с тях, или през уикенда, винаги намирах време само за мен. Разбира се, и давах пространство на моя съпруг също да върши за себе си неща и по този начин намирахме някакси баланса. И ми се иска така да споделя с вас, за да може да не се отчаивате, мили мами, да намирате това безценно време, прекарано заедно, ползотворно за неговото бъдеще, за вашето личностно развитие. Никога не се отказвайте от своите мечти. И един ден детето ще го оцени, защото и вие сте избрали себе си. Оставете коментар какво ви притеснява на този етап от вашето майчинство. До нови срещи!